беше? Нека да боли. Защо започваме с това парче, приятели? Мама мия, някой е станал мама. Мама ми. Кой е този някой? Това... Аз за... не съм. Не, за съжаление. За съжаление на мъжката част от човечеството, но тя е достатъчно заета, че да е за съжаление. Една от най-красивите и най-талантливи актриси на нашето време, Марго Роби. Кога? Е бремена. Не мога да ти кажа коя вечер, но ни следи овулацията, но наскоро, защото още ни личи съвсем даре, но тя е признала, че е бремена от своят съпруг, актьор и продуцент Том Акърли. Даре, така не, че ние нямахме шанс. Да, бе. Тоест, виж как го гледа. Виж как го гледа като куче кокъл. Просто нямаме абсолютно, абсолютно никакъв шанс. Те много пазят ревниво личния си живот, но в момента явно скоро вече няма да успее визуално да прикрие, че е бремена. Затова е решила да го сподели пред медиите. Те са заедно от 2016 година. При това имат много стабилно приятелство. И смешното, и малко абсурдното е, че тя е била тази, която го е харесвала много, обаче се е срамувала как да му каже, дали той няма да се оттегли от това тяхно приятелство, дали няма да го оплаши, но той като човек и мъж с поне 1 грам мозък не се е оттеглил, не се е оплашил, не си е казал, още ми е много рано да се обвързвам, не искам, предпочитам да си останем приятели, веднага е грабнал този шанс, а пък самата Марго Роби преди казваше, че тя е родена да бъде сингъл и че направо и се повдига от мисълта да има връзка, но както и преди съм казал, любовта е все едно да правиш прогноза как би постъпил, ако срещнеш зелен тигър в гората. Ти не знаеш как ще процедираш, то те удря през главата и действаш на място, да са живи и здрави. Ама браво, мое, това е една много стабилна връзка от 2016 година. Като за Холивуд, това е като за Холивуд е направо рекорд. Латина, и никакви разправи и скандали, въпреки вашата... Особено на Дарко. Дарко полудява, да, голям респект. Аз много я харесвам Марго Роби, една страхотна, талантлива актриса. Аз обаче искам да премина към едни български страхотни, талантливи артисти. Знаете, че миналата седмица ми нямаше. Четвъртък Даре се включих от Свети Влас, но останах чак до вчера. Защото в събота вечер беше финала на Свети Влас Филмфест и сега е време да ви кажа, че наградата за главна женска роля спечели Ели Скорчева. Браво! За връщането и, както знаем, 30 години тя отсъстваше от киното. Виждаме в момента наградата и бе връчена от замминистър на културата, доктор Илко Ганев. Също така Юли Вергов отнесе приза при мъжете за най-добър филм. Беше избран Уроците по немски, а сега искам да кажа, че нашият любим приятел и колега Геро си тръгна с награда за поддържаща мъжка роля за 3 филма. Добрият шофьор, Уроците на блага и Уроци по немски. Това трябва да е някакъв рекорд. Това е абсолютно своеобразен рекорд. Да, също така, другото, което ми направи впечатление, скъпи колеги, е, че отдавна не бях виждала толкова кинаджи да се събират на едно място, да разказват супер разпалено за кино. В журито бяха Ники Илиев, Башар Ракао, знаме, че диалог на този фестивал е Мариан Вълев, виждаме ги всичките почти по снимките, Димитър Гочев беше също там, професор Нина Отъмпармакова, която пък отговаряше заедно с Тони Добринска за селекционната комисия. И 4 дни те не спираха да гледат български ленти, не спираха да коментират. Имаше много спорове, след това се връщаха, отново коментираха. И това, което ми харесва, че наистина има такива места, в които толкова разпалено може да се гледа кино и че вече има все повече и повече хора, които по време на почивката си идват, за да гледат български филми. И няма как да не ви спомена, знаете, моят любимец Васил Найденов, колко много го обичаме, той ни изненада на закуска, дойде при нас, ние както седяхме, ето виждаме го, Васил, той предната вечер имаше концерт за Свети Влас и след това дойде 2-3 часа да си поговори с всички нас за фестивала, за киното, което аз много обичам, когато такива големи имена и легенди имат такава приемственост. А пак те са цели скоро, че имат една много специална връзка, както знаем ние. Чудесно да има фестивали, вече. Браво да има повече фестивали. Аз пожелавам и българското кино обаче да се окичва с награди от големите фестивали. Дай Боже, много това, това е важно. Еми, Министерството на културата да отпуска пари и за рекламиране на добри български филми. Важното е обаче първо да има добър български филм.